walking a fine line between preserving its interests and reducing exposures to so-called risks. The European Union has been touting a de-risking from China strategy. However, many analysts said that this de-risking strategy is likely to incur high risks and take a toll on the EU's economic growth. Ние говорим за Китай като една от държавите в съвременния свят, но трябва да имаме предвид, че когато говорим за Китай, ние говорим за една трета от световната икономика. Ние говорим за научно-техническия потенциал на една държава, която е най-просперираща по отношение откриването на нова страница в дигиталната епоха на съвременното човечество. Тоест няма как да се опитваме да отстраним Китай в която и да е от тези области и да не посегнем върху стабилността на света като цяло. Тоест Китай беше и остава всъщност локомотива на икономическото развитие, особено в тези тежки времена на инфлация и на рецесия в световната икономика. Hogy amennyiben kínai GDP 1%-kal magasabb lesz, mint 4,5%, mint 2023-ban, az Európai Unió gazdaságánál 0,5%-kal GDP növekedést eredményez. A kínai nyitás több okból is nagyon jelentős, nem csak a kínaiak, China and the EU have become each other's second biggest trading partners, and the two economies are highly intertwined. In 2022, the total bilateral trade in goods between China and the EU was valued at $821.24 billion, up 5.6% year-on-year.